Красив мрак е третата книга от поредицата Хроники на избавените от авторката Мери Пиерсън. Тази книга проследява историята на Лия в Венда. Тя е единствената, която може да спре злото. Войната предстои. Лия ще трябва да се изправи пред най-големите и силни врагове. Кои са предателите и кои са самишлениците й? Лия има тежката задача. От нея зависи съдбата на едно кралство. Красив мрак е поредната вълнуваща история от поредицата Хроники на избавените, в която едно момиче се изправя срещу света.